Регионът на Сливен, Котел и Твърдица се отличава с красива природа, множество исторически и културни паметници, както и с редица възможности за класически и алтернативен туризъм. Скалните образования и забележителните пещери са само част от богатството на областта. Около тези градове има разнообразни видове на флората и фауната, които не могат да се срещнат в други части на България. Лечебни извори, множество църкви, екопътеки и музейни сбирки, както и експозиции не могат да останат незабелязани от туристите в регион Сливен, кръстопът на традиции, култури и епохи. Разходката ни във времето е с начална спирка град Сливен. Здравейте! Добре дошли в град Сливен. Аз съм инженер Колю Милев, кмет на община Сливен. Нашия град е не само градът на 100-те войводи, той е центъра на духовността в Югоизточна България и ние полагаме много усилия нашите граждани да се чувстват спокойно в нашия град и духовността, която има всеки един от тях, да се предава от поколение на поколение. Аз се намирам пред една забележителност на град Сливен, символът на града Старият бряст, който е част от Великата българска гора, Магна Силва Булгарика. Старият бряст е над 1000 години и ние се стремим да го поддържаме в положение, което му позволява да бъде сред нас по-дълги години. Ние ще ви посрещнем с отворени обятия и има какво да видите. Крепостта Тоида, музея на текстилната промишленост, регионалния исторически музей и много паметници на културата, на архитектурата, много духовити и усмихнати хора, които ще ви посрещат навсякъде. This is a prize for the European Tree of the Year, which stays 1 year, right, with a winner, and then comes back for the next winner. Историята на град Сливен започва в периода 7-11 век, като се предполага, че името му произлиза от местоположението му и фактът, че тук се сливат полето, планината и 3 реки – Асеновска, Селишка и Новоселска. Родом от града са Сава Доброплодни, доктор Иван Селимински, както и Добри Чинтулов. Продължаваме да се движим по пешеходната зона на града и след малко ще стигнем до отмерващия времето символ на Сливен. Сградата на община Сливен е построена по идея на архитекта Йордан Йорданов, който е създал проекта си през далечната 1925 година. Строителството на новата административна сграда, над която се извисява часовниковата кула, завършва през 1936 година. Часовниковата кула е най-високата в България. Градският часовник над общината в Сливен е монтиран през 1939 година. Следващият обект на нашето внимание е паметникът на виден за българската история революционер, запечатал се в главата на всеки българин с думите: „Жив е той, жив е, там на Балкана, потънал в кърви лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка“. Христо Ботев пише едноименното си стихотворение в чест на един от най-видните за България революционери Хаджи Димитър. Паметникът е открит на 8 ноември 1935 година, след 4-годишно изграждане и е дело на скулпторът Стефан Пейчев и архитектът Йордан Йорданов. Продължаваме разходката във времето с църква, наречена отново на Сливналия с името Димитър. Църквата Свети Димитър носи името на Свети Димитър Сливенски, приел мъченическа смърт за Христа, когато бил само на 22 години. Историята разказва за младеж, който прославил християнската вяра, с което си спечелил ненавистта на мюсюлманите. Те направили опит да го накарат да смени вярата си, но той отказвал. След множество мъчения бил убит според някои предания на 28 март 1841 година, Велики петък. Сега ще сменим обстановката и ще потънем в света на изобразителното изкуство. Даниела Ненчева, директор на художествена галерия Димитър Добрович, Сливен, ще ни представи 3 обекта с изключителна важност за културния живот на града. В момента се намираме в къща Димитър Добрович.
Експозицията, която виждате в момента, е част от дарението на Богомил Райнов и включва началото на 90-те години на миналия век. Тук можете да видите шедьоврите на Пабло Пикасо, Кандински, Моне и много други. В момента гостува младият доцент Красимир Карабаджаков, а на втория етаж агенцията Държавен архив представя една уникална изложба и тя се казва Елинтен преображение Кръстовден, което представлява огромен интерес пък за младите ученици, които могат спокойно да провеждат един час по история тук. След като посетихме тази прекрасна къща, Добрович, другите два обекта са зала Сирак Скитник, който е най-големия обект на галерия Димитър Добрович. Там можете да видите постоянната експозиция християнско изкуство, която включва икони, иерусалимии, църковна утвар. Можете да видите една голяма сбирка българско изкуство. В момента може да се види голямата изложба комикс, която идва директно от Шипка 6. Интерес представлява и къща Миркович, която е къща с национално значение. В нея можете да видите избрано от най-сливенския художник Добри Добрев. Един художник, който през цялото време, през целия си живот е рисувал Сливен. Когато разглеждате картините на художника Добри Добрев, можете да видите този стар град Сливен. Сливен, както всеки един град, си има своя празник, който се чества на 26 октомври, Димитров ден. Не можем да пропуснем и емблематичния за повечето градове в България исторически музей. Тази година се отбелязват 100 години от създаването му. В регионалния исторически музей може да бъде видяна уникалната златна маска, част от находките от долината на тракийските владетели, открита през лятото на 2007 година. Тя е втората намерена в Тракия златна маска. В находището са открити ритон с глава на кон и тяло на петел и сребърен шлем, който е единствен у нас от този метал. На първия етаж можем да видим керамика. Първите хромели, с които предците ни са стривали зърно и са правили хляб, чукалки, съдове с графитена украса, както и такива с печати. Знаци за качество, поставени от майстора-производител. Музеят разполага с редица исторически находки от бронзовата епоха. От римската епоха Сливенският музей разполага с колекция от накити, включващи златни обеци, пръстени, гривни, които показват ювелирното майсторство и вкусът на нашите прадеди, които са живели по земите ни. В сградата е отделена специална зала, посветена на крепостта Туида. В специалната зала е разположена мозайка, част от баптистерия на Туида. Отново се връщаме към един от най-именитите български революционери, но този път ще посетим неговия дом, а именно къщата музей на Хаджи Димитър. Тя е една от най-известните исторически забележителности в региона. Построена от дядото на именития войвода в края на 18 век и се намира в сливенския квартал Клуцохор. Постройката е малка, едноетажна, несиметрична, с дървен чердак, с характерните архитектурни белези на ранното българско възраждане. След уникалните обекти, които ви показахме до момента, ще се пренесем в 1906 година, когато е построена сградата, сега превърната в паметник на културата, където се помещава Музеят на текстилната индустрия. Казвам се Тони Димитрова и съм завеждащ филиал Музей на текстилната индустрия в Сливен. Музеят на текстилната индустрия е филиал на Национален политехнически музей София и представя текстилна техника и технология, като това е първата научно-техническа експозиция в нашата страна. Музеят представя основни текстилни дейности, като обхваща периода от 7 хилядолетие преди Христа до най-нови изобретения в тази област, включително и български изобретения и патенти. Постоянната ни експозиция обхваща
ръчно текстилно производство, занаятчийско текстилно производство и машинно фабрично текстилно производство, като основно място е отделено и на основоположника на българската текстилна индустрия Добри Желязков, който е роден в Сливен и тук създава първата текстилна фабрика по нашите земи през 1834 година. Уникалността на нашата постоянна експозиция се състои в това, че тя е динамична, т.е. всички експонати са действащи и на тях ние извършваме демонстрации на живо, в които много често участва и самата публика. Твърде разнообразна е нашата дейност и това, което ние предлагаме за различен тип туристи, т.е. ние обхващаме всички сектори от най-малките до най-възрастните посетители. Освен постоянната експозиция, която обхваща около 550 квадратни метра площ, ние предлагаме за нашите туристи и музейна арт-работилница, в която всеки може да изработи собствен сувенир, като използва традиционни текстилни техники, както и за най-малките предлагаме една занимателна текстилна лаборатория с много игри и опити. Така че заповядайте в Музей на текстилната индустрия. След обиколката на текстилните тайни, скрити в историческата зона на Сливен, се прехвърляме към място, носещо много история, уникални предмети и архитектура, които ще ни върнат векове назад във времето. Здравейте и добре дошли на територията на крепостта Тоида. Казвам се Румен Стоилов и съм заместник-кмет икономическо развитие, програми, проекти и международно сътрудничество в община Сливен. Настоящия проект се финансира по оперативна програма Регионално развитие и е с наименование Пътуване във времето, през времето и с времето, като основната му цел е да развие крепостта като атрактивна туристическа дестинация. Тоида е ранновизантийска и средновековна крепост, като останките са разположени тук на хълма Хисарлъка, разположен в североизточната част на град Сливен, непосредствено до квартал Ново село. От тук се открива гледка към местността Сините камъни към града. Крепостта е от съществено значение и за региона. Тя е разположена на над 40 декара площ и е историко-археологически паметник на културата от национално значение. Част е от укрепителната старопланинска система, имала изключително важна роля за отбраната на римската, по-късно ранно-византийската империя, а и съответно за средновековната българска държава. Установено е, че крепостта лежи върху три културни пласта от късно-античната, ранно-византийската и средновековната епоха. А сега ви пожелавам приятно пътуване в оставащите минути от филма. Природен парк Сините камъни е под номер 54 в 100 национални туристически обекта на България с площ от 11 380 хектара. Тук могат да се видят забележителности като извора Куш-Бунар, природен резерват Кутелка, изворът Бялата вода, високите източни скали, пътеката на здравето. Местността Карандила е най-известната местност в Сините камъни, разположена сред високи скалисти върхове на около 1050 метра надморска височина и на 10 км от града. Тук може да се кара делта или парапланер, има хотелска база, лифт, а по хайдушката пътека се стига пеша от Сливен до местността. Тук е и небезизвестната Карандилска поляна, тази, на която ежегодно се провежда събор на каракачаните от България и съседните балкански страни. Карандила е най-богатата на видове и подвидове с природозащитен статус. Местността е известна с богато разнообразие орхидеи, над 26 вида, разпространени на територията на Сините камъни. Тук се намира и халката. Скално образование е един от символите на Сливен, привличащ с неповторимостта на дъгообразния венец над светлеещия се отвор, с преданията за магическата й сила, влияеща върху най-съкровеното нещо – любовта. Здравейте, казвам се Пламен Мерджанов и съм директор на историческия музей. Добре дошли в град Котел. Това селище е създадено през 15 век от търсещите спасение жители от разрушените околни села. За първи път Котел фигурира в османски регистър от 1486 година под името Казан Бунар. Основното, което е за Котел през Възраждането, че това селище се превръща като един врящ котел в процесите на национално-освободителното движение. Наричат Котел крепост Балкана или люлка на българското възраждане.
През 1894 година в Котел се случва немислимото. Пожар унищожава почти целия град. Важни документи и голяма част от къщите с характерна за времето си дървена конструкция са безвъзвратно изчезнали. Унищожена е материалната основа за създаване на история на града. От стихията са оцелели едва 110 възрожденски къщи, намиращи се в покрайнините на Котел, наречени Галата, и към днешна дата градът е обявен за архитектурен исторически резерват. Галатанското училище е част от къщите, непокътнати от безпощадния огън, и по-настоящем е музей, в който могат да бъдат видяни тъкани от котленския край, съхранени през годините на развитие на този занаят. Най-разнообразни черги, китеници, всякакви материали, произведени от текстил и, разбира се, характерните котленски килими, изработени от най-изкусните майстори в занаята. Училището музей предлага демонстрация в отделна зала на такаческото изкуство на прав стан. Кюрпеевата къща е построена през 1872 година, като архитектурата, на която е подвластна, е късно възрожденска и симетрична. Конструкцията е уникална по рода си и е наречена гредово талпена. Постройката е изцяло автентична и в нея съществуват всички стаи, характерни за времето. Спалня, гостна, моминска стая, абаджийска работилница, такачница, лятна кухня, изба, складове. Помещенията показват как е протичал животът в Котел, но не само като в дом, но и като работно място, както и за развиване на търговска дейност. По повод празниците за честване на 1300 години България, централната част на град Котел се здобива с пантеонът на Георги Стойков Раковски, заедно с музей на котленските възрожденци. Саркофаг на великия български възрожденец е поставен в основната зала, а върху него са позиционирани бронзово знаме с думите «Свобода или смърт», както и сабията на Раковски. В музея се проследяват съдбите и делата на над 200 герои, родом от котленския край. Експозициите са разделени в 4 зали и на 4 раздела – будители, просветители, бунтовници и революционери. Специално внимание е обърнато на живота на Софроний Врачански, Петър Берон, Васил Берон, Атанас Границки, Георги Мамарчев и други. Църквата Света Троица е построена през 1871 година. Ферманът разрешително за нейното съграждане е издействан от именития котленец Гаврил Кръстевич. Тя е куполна с надлъжно решен наос, като мястото на купола е подчертано от вписания гръцки кръст. Големият пожар от 1894 година унищожава и старата й постройка, а възстановяването започва веднага. През 1896 година е изграден допълнителен притвор към църковната сграда. Котленецът княз Стефан Богориди е издействал ферман за изграждането на църквата Свети Петър и Павел през първата половина на 19 век. Това е най-старият храм в Котел. Строежът й започва през 1834 година. Сградата представлява трикорабна псевдобазилика без купол. Първият Софрониев препис на история славянобългарская, направен в Котел през 1765 година, е пазен като безценен книжовен паметник в тази църква. Тук до 1981 година се съхраняват и тленните останки на Георги Раковски. Намираме се на 5 км северно от Котел в местността Орушките скали, един забележителен природен феномен, където намират своето местообиталище хищни птици, сред които се среща и белоглавият лишоят. В момента тук гнездят между 8 и 12 птици. Намира се и вуалера, а това представлява и един ориентоложки обект, който е с важно значение за Котленската планина. И Котленската планина, като природен феномен, и създадените антропологични ресурси през времето правят Котел една шепа благословена българска земя, в която всеки идва и може да почувства онова, което Котел е създал през вековете. Вече сме на финала на нашата разходка във времето и се запътваме към последната ни спирка, която също е много привлекателна и ще остави трайни отпечатъци в съзнанието ви.
и язовир Жребчево се намира на река Тунджа, югозападно от град Твърдица, а дължината му е 14 км и обхваща площ от 24 000 декара. Построен е в периода 1959-1966 година. Под водата на язовира са бившите села Жребчево, Запълня, Долно Паничерево. Село Жребчево, чието име носи водният басейн, изцяло е залято, а другите две села частично. Заема трето място в страната по големина. Северната му част, която е в територията на община Твърдица, е с полегати брегове, по-плитка и удобна за спорт и туризъм. Здравейте и добре дошли в нашия град. Казвам се Атанас Атанасов и съм кмет на община Твърдица. Един малък и красив подбалкански град, разположен в подножието на Стара планина и на границите с Средна гора. Един град с една хилядолетна история. Първите исторически сведения, които са документирани за Твърдица като населено място, са от 1278 година от византийския хронист Мануил Фил. Имаме много известни наши съграждани, които са взели участие по време на борбата срещу турското робство. Един наш съгражданин Симеон Стойков е участник имал военно образование, предводител на чета хайдути и подпомага руските войски по време на самата война. И след това е издигнат и е избран за първия народен представител през 1894 година, мисля, че беше, и има изключително големи заслуги за развитието на Твърдица като населено място, заедно с един свещеник поп Лука, за да може Твърдица да придобие съвременния си облик. Съдействали са за поща да има. Благодарение на личните контакти на тези хора и като представител в Народното събрание са съдействали за построяването и изграждането на подбалканската линия, ЖП линия е минала и лично цар Борис е присъствал на откриването и е карал влака от Казанлък до Твърдица. Преди да ви заведем да се насладите на невероятните картини на най-талантливият художник природата и да усетите духа на предците в забележителностите, съхранени в планинския район, ще се отбием до църквата Света Петка. Тази църква е възстановена през 1834 година върху стари църковни основи, датирани около 1570 година. Водопади скоковете се намират на север от Твърдица по поречието на реката след меандрите на живописното речно ждрело и панорамната гледка на средновековната крепост Градището. Реката е оформила ансамбъл от 3 преливащи един в друг водопади, разположени на 3 нива, а в местността Корела по Козаревската река е разположена цяла система. Височината на най-големия водопад достига до 10 метра. Градището, останките на древна тракийска крепост, се намират на няколко километра от град Твърдица. Счита се, че крепостта е възникнала като тракийско укрепление, достроено и доразвито през византийския и български период. В наши дни за славното минало говорят руините на крепостта Градището, дала името на град Твърдица. От нея се вижда на югозапад Сечената скала, а на изток връх Кутра. За всички почитатели на зимните спортове, община Твърдица предлага и възможност за практикуването им. На 17 км от града по асфалтово шосе можете да стигнете до най-популярния в областта връх Чумерна. На връхната точка на Твърдишкия проход, с уникална гледка и живописни картини в зимните месеци ще ви приюти приятно ваканционното селище, което се намира на билото на Стара планина под връх Чумерна. Разполага с 6 къщички, като всяка една от тях е електрифицирана, водоснабдена и отоплена. Към ваканционното селище функционира ски гардероб, а по желание можете да наемете квалифицирани планински и веловодачи, ски учители и ски водачи. До ски базата се достига по асфалтово шосе и път с трошено каменна настилка. Има оформено място за паркинг. Този филм е създаден в рамките на проект Регион Сливен, кръстопът на традиции, култури и епохи,
който се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година в партньорство с общините Котел и Твърдица, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Цялата отговорност за съдържанието на филма се носи от община Сливен и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този филм отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган.